Добър ден, скъпи деца на деня. Нека да бъде несмутена радостта ви, за да се изходи облечени в съзнанието ви, определен от вечността път. Защото макар и да бъдат сменени духовните вълни, пътят на облечените е служение в себе си. Благодаря за вашето присъствие и благоволението, че ви отвело тук. Благодаря, моля, седнете. Още веднъж ви казвам добър ден, скъпи деца на деня. Днеска е 2 август. Оставям настрана историческите достоинства. 2007 година, планината е Родопа. Темата е служение без себе си, което приемам, че е едно предизвикателство към третото хилядолетие, което вие, децата на деня, трябва да извършите. Честите ви четвъртият, както казваме, съборът, вторият цикъл на ученето път на мъдростта. Благодаря за вашето присъствие, на повелението, което ви е отвело и на предназначението, за което сте предопределени. Виждам, че тази тема е може би на ново смущение, което трябва да изживее събожникът в пътя на служението. Казвам, че наистина служението има своите предвари. Подобно нещо е направил Адам, но ще говоря върху това. Но това, което е неизбежно в пътя на децата на деня, това е именно пътят на човека. Този път в човека е вложена даденост с самото дихание на Отца, което в проекцията човек се нарича кундалини. Не дайте да мислите, че пътя е шосе, за което сега асфалтират. Не. То е преднаречена необходимост на Твореца, излял своето дихание, за да остави това, което наричаме именно кундалини. Змия огън. Змия огън. Това е кундалини. Всеки от това са един кундалини, само че в някого може би още спи змията. Още е захапала опашката се. Но нейният път е да ви покаже дървото на познанието, макар и съответните услуги на боговете и тяхните лъжи ангели да ви обявяват за грешници. Много е голяма идеята за служението, но тя е дадеността на Твореца чрез диханието си в това, което наричаме кундалини. Това е път. Път. Това не е добродетел на правдата, това дори не е любовта само. Те са отживяли вече учение в пътя на човека. На пътят е даден. А кой знае тайната на кундалини? Ето защо идва другото. Еволюцията. Развитието. Слез долу, Адаме, и се обработвай.
И какво трябваше да направи? Какво е тогава еволюцията? Творческата ръка, както казвам, на развитието да бъде светлина, защото в края на краищата слизането на светлината е еволюционна сила, да бъде светлина. И него потвърдихме в Астрала. Да бъде светлина. Слез Адаме, еволюцията, обработвай се. Затова ние казахме да бъдеш, а не да имаш. Имало е земя, от която е направено, но да бъде диханието. А то трябва да направи еволюцията. Следователно, това, което дава образа на пътя ви в усещането за божественост, колко верно сме казали Божия човечност и човешка божественост, трябва след това да покаже лекът на Бога, наречен живот. Затова наричам себето лекът на Бога. Живот. Виждате, имате път, имате еволюция, имате живот, а живот е вече служение. То е служение за осъществима божественост. Тоест, служение на секс. Служение на секс. Живот. И имаме ли такава представа, като реален образ на реализиран живот, божествен? Да, аз преди години ви казах, че Христос е живяно човечество и осъществена божественост. Наистина, то е живяно човечество, за да осъществи божествеността. Тогава оправдава ли че си събожници? Да, някой като се усмихне на другия кривото, това ли ми е събожника? Ами предишната еволюция да се е вървели правилно, бе? Правилно! За да не се сърдите на кривата муцуна или да не й позволявате да се криви. Виждате това каква е иерархия. Оставям на страна идеята за сътворението и творчеството. Път, еволюция, живот. И именно животът е легитимиран от Христос и Той го каза: аз съм пътя, истината и живота. Аз съм пътят, истината и живот. А животът е вече служение без себе си. Така трябва да погледнем на този въпрос, ако искате да разберете същината на служение без себе си. Аз знае, че това е най-трудната проблема в спекулативният ум на човека. Как може да се лиши пък от себе си? Той с милиони години е живял да стане физиономия себе си, а ние искаме да му отнемем. Но онзи, който е станал Христос, той не се страхува, че някой може да го освободи от Исус. Тогава ще разберете, че само мисията може да бъде мисия. А другото е еволюционните ви стадии. Еволюционните ви стадии. Не се обиждайте от себе си, че не сте съгласни да се освободите от себе си. Няма по-голяма обида, когато прозрението ви даде знание, когато мъдростта ви осени, за да не се освободите от това. Разбира се, че институтите са направили
най-голямото поругание на себе си, че сте грешници, че искате да имате знание. Няма по-голяма историческа подлост и верска неистина от това, че човекът е грешен, защото иска да яде плода на знанието. Институтите са гаври върху душата на човека, а нашето изпълнение в покорност го прави добър поданик или добър пасъм. И от тук и вашия страх да браните себе си. Защото вътрешно се усещате като унижени, като обезличени, а не усещате мисията си. Не познавате пътя си. Тогава какво ще правите? В този случай трябва да признаем, че човекът живее с отходно минало. С хиляди богове, които вече нямат стойност, но той им е подчинен. Тези отходни минали богове е най-голямото ви бреме, с което трябва да се простите. Някой ще каже, аз не изповядам вече Аписа. Или аз не изповядам никой си египетски бог, или индийски още ги изповядат. Това няма никакво значение, че вашата декларация е само чувство за самочувствие, а не на зряло проницание за истина, която може да ходи път, която безпощадността на еволюцията го е троскал от единия до другия бряг и в която в края на краища животът го сварва страхлив да приеме служение в себе си. Тогава именно ще дойде тайната за себе си. Тази свобода от отходили богове за една родена бъднина. Човекът е роден за бъднина. И малкото прозрение в масцината посветение е било, че човекът е Бог в развитие. От тук нататък, затова учението се позволи да стане и учение път на мъдростта и затова то поиска служение без себе си, където той трябва да бъде, а не да има. И то по този начин неограничимото трябва да ограничи. Но злоупотребата с власт е вътрешна потреба на родения човек за Бог, който трябва да ограничи това, което са нарекли институтите сатани, дяволи, злотворници и са създали дори доктрини на дуализма и тем подобните човешки надвесена дамоклевия меч над неговата бъднина. И сега той трябва да се прости с отходните богове. Тук е голямата сила, тук е и предизвикателството, което не правим в третото хилядолетие. Няма да имате по-голяма сила от това служение без себе си, като предизвикателство и бъднина в пътя на човечеството. Свобода от себе си. За да можеш да послужиш. И това именно учение даде и на нова екзистенция.
тази екзистенция, както казваме, да бъдеш вместо да имаш, даде един нов път. Пътя на дързостта е именно да смените дървото на познанието с дървото на живота. Дървото на живота е вече вашето служение, а не измамата, която е подхвърли всекидневието. Дървото на живота, с което осмисляте си жертвата да ядете от дървото на знанието. Това е вече новия път, който, както казахме горе, е вложена даденост от Кундалини. Новия път. Тоест, прозрението на Бога в човека. И колкото това повече е същност и стане ваш клетъчен живот, толкова по-пълно извършвате предназначението, че човекът е Бог в развитие и тук оправдавате спазмите на еволюцията, която може да ви изведе до това, което казвам, съсътворител. Съсътворител. Ако вие тези неща зряло не ги осъществите, как искате да служите без секс. В този смисъл вече новият път към дървото на живота ви създава служение без себе си. То е свобода от минало. Свобода от минало. Защо? Защото имате една нова екзистенция. Да бъдеш, което ти дава възможности да стане съсътворител. Разбира се, необозданото величие много често кара съсътворителя да стане пък единствен господар, сътворител и да се освободи от съсътворителите си, както казах. Една забрава има. Тази забрава е, че човекът може да се сменя боговете, но боговете няма кого да сменят. Не могат да сменят човека. Но човек може да се смени боговете. Именно еволюцията, която е ръка, както казах, на това развитие да бъде, е която ви позволява да се сменяте боговете. Но за да смените боговете, вие трябва да знаете да служите без себе си. Защото предишните и този Бог, когато искате да смените, е направил от вас пасомът или поклонникът, чието дихание определяло чуждото, а ние раждаме вече събожник. Вашата взаимност е една нова, както казвам, пътност или новия път да правите живот, защото вече знае се, а свободата му от минало да го извърши чрез себеслужение. Защото вие извеждате Бога си, освобождавайки съзнанието си, а този Бог, когато може да изведете в пътнина за нов живот, е свобода във вашето съзнание, новия живот да изгради несменяемия ви за дадени етапи Бог на това съзнание. Затова тази лекция имаше наистина предназначението, защото тя е на нова епоха. Служение без секс.
Разбира се, предпоставки, за които са извиквали това, за да създадат белези, възможно ли човек да служи без себе си? Кого трябва да освободи? Съзнание или еволюиращия си Бог? Логично е, както казахме в началото още, че пътят е да освободите съзнание, а еволюцията да ви помогне това в живота да се изградите свобода от предишни богове. В тази именно йерархия на свобода вие трябва във всички случаи да направите едно нещо, което е най-съществено. Именно да знаете кой пръв направи такава свобода. Адам има диханието на отца, но нямаше още еволюция. И той не можеше да каже, че има себе си, защото не е имало съществен живот. Този Адам и онази, след това негова последователка, този Адам е какво? Той е ума. Затова казах, съзнание, Адам е ума. Какво роди от себе си? Какво позволи да изведат от него? Позволи да изведат Ева. Той е със страва. Виждате каква връзка се прави на сътвореното, да слиза като съзнание, ум, да слиза като жертва в плътта, да влезе астралът. И за това е казано, че той заспа. Той заспа, за да извадят от него Ева, която е астрал, така ум и астрал се разделиха. Те се разделиха. Разделеният ум и астралът. Кой ги събра? Змият. Тоест, мъдростта в причинното поле. Змията. Сега имате пояснение защо в този триъгълник сложих змията, но триъгълника път е кое? Една одухотворена змия. Победа над материята чрез възкресението. Причинния свят. Така вие изграждате вече цялостта на човек. Слагате му мъдрост. Иначе нека да се е причинен свят. Зато изнарича змията мъдрост. Разбира се, след това човекът, когато ще може да прави себе си, изведе ли тази мъдрост? Изведе. Изведе от къде? От главата си. Смята на Паладан. Не е ли именно змията? Изведе от себе си. Изведе от причинния си свят. И тя е заедно с Адам и Ева, която няма пъп на врав. Виждате ли човеци богове? Нямат пъп на врав. Зато и пък не са позволили от начало на човека да бъде Бог. Но не можаха да го лишат от божественост, нито от потребата на Атена Палада, т.е. на змията, която може да го изведе, защото тя може да каже, че няма зло, има нееволирано добро. Умът долу
ще играе ролята, че има зло и че трябва да си грешен и по този начин да умираш. Да, умира плътта, но никога не умира духовната. Кундалини никога не е умирал. И той прави психологията и стълба, на който са писани тайните, за да бъдете прераждане. Така ние идваме до една голяма идея, която трябва да махнете от себе си. Вие трябва да си върнете божествеността, за да се освободите от идеологиите чисти животни, които са минали през катерението на дърветото. Макар че доктрината, разбира се, тя е предварвана и има още много доктрини за еволюцията, се спират повече на Дарвин като отрицание, а при вас като възпитание на една материалистическа доктрина, която преподаваше учение. А сега се гласува отричането на креационната теория и приемане на доктрината на еволюцията. Побързаха всички да кажат: Дарвин, това не е верно. Еволюция са давали много учени. Нейната стойност е да подготвя материя и да обслужи развитието. В Америка е гласувана теорията на еволюцията, защото религиозното пъпкуване и ограничената социология създават игриви маймуни, които сте свидетели да наблюдаваме. Не само там. Светът е такъв. В този смисъл именно обожествяването на божеството у нас роди идеята за иерархия на духовните вълни, за да нямате нито креационизъм, нито дарвинизъм. По този начин ви изграждате това себе, което сега трябва да го пожертвате. И наистина никой още не може да опровергае формулата за умиране. Макар че в Библията и по 700 години са живели, но все пак умират. Има отделни случаи на цялостно отнемане на земно присъствие, но то по-скоро играе ролята на чудо, отколкото на събудена отговорност в развитието на човека Бог. Чудото не прави. И в най-развитата божественост с чудо не си служете. Чудото е липса на вътрешна отговорност пред това, което не трябва да прави илюзии. Това е идеята на спекулативния ум. Да илюзира възможности, за да направи от тях стадо. Никоя световна мисъл не е имала повече стада от илюзиите, наречени чудеса. Възможности, да. Възможности, да. При събуденият кундалини в цяло, при пантократорство. И затова Христос се насмива. Искате чудеса и знамения. Ми даде една гениална мисъл. Оставете мъртвите да погребат своите мъртвци. Има ли по-висша задача на човека да прозре кое е мъртво
за да бъде погребано от мъртъвци. Мъртво е едно недорасло съзнание с белега на величие, че раздава сътворение. Оставете мъртвите да погребат своите мъртъвци. Вие сте точно на този праг. Вие наистина в учението път на мъдростта трябва да се освободите от мъртвия, за да не продължавате да бъдете мъртъвци. Така ние можем тогава да признаем именно ролята на логосите, както е Христос. Той е част от лъча на мировото съзнание, но е Исус, който може да бъде, който има своята пантократорска властност, който има дължността да каже: аз и Отца сме едно. Разбира се, че по този начин логосите са освобождавали боговете, защото Христос е служил без себе си. Без себе си. Той освобождава боговете. И затова институтите побързаха да го направят син на Бога и го сложиха отдесно на Отца. Логосът. А в този логос е бил пътят, еволюцията, било е посвещението. Искам да имате широтата на знанието и вижте как го изопачиха дори в молитвата Отчина, където не въвежда в изкушение, що ще въвежда Бог в изкушение, а па после те освобождава. Що за Бог е това, бе? Ама това е услуга. Услуга на институцията. Че ти, който не си съвършен, а те имат привилегията да играят роля на съдници, трябва да плащате и да правите колене за едно причастие. Служението без себе си е точно тази голяма свобода. Без себе си. Всички тези богове да се отиват. Много хубав е израза мъртвите да бъдат погребани от мъртвеците. И така, мировото съзнание на логоса и религиите заради това са умирали, защото са повече религиозен бит, домашно удобство, което след това става социална храна и държавна потреба, закачат две институции да упражнят воля над личност. А сега е пък безспорно най-големия резил, който може човечеството да наблюдава, но той е пък най-добрата ни услуга, как идва разпадът между държава и църква заради битието на едно ново служение. Затова ние казахме, че жертва на смирението и жертва на Сътворителя, това е първата дан, която служението без себе си може да даде на човека. Ето за това Бог ражда човекът и го нарича свой син, духовен син, и в този смисъл тази победа на събожника, както ние го наречохме, че трябва да се пожертва
в името на това бъдещо съсътворителство. Ако вие не изведете от себе си жертвата, т.е. себе си Бог в развитие, вие не можете да направите принос в голямата бъдна идея съсътворители. Съсътворители. Себе си трябва да стане една парола. Една парола. И вие наистина може да го наведете в приземената култура на философите. И Сократ ще ви го каже, и Марк Аврелий ще ви го каже, и Делфийският храм ще го напише. Познайте себе си, ще познаете боговете. Аз зная, че нищо не знае, но това, което знае, вие не знаете. Всичките тези приземявания, изразени чрез посветени, будности, но не още служения. Защото по-голямата част от философите имат будност, но нямат предназначение на служение. Затова са опитали да правят социални храмове, затова са опитали да направят пирамиди, в които правят посвещение, за да извикат духовния растеж, изграждаш онова себе, което наричаме личност, да дойде до положение, когато осъзнава Бог, как да го изведе в служение, като се освободи от личност. Тази тайна ще, разбира се, най-голямата и свобода от познати богове. Ние нарекохме служение. Служение. Най-голямото служение, което човечеството познава, това е тезата, която личният път ви изгражда в смирение. Това смирение от своя страна ви дава един образец. Смирих се до смърт и вие го разнахте. Но трябва да имате изградено смирение, за да може този, който ви разпа в незнанието, както сега много често ви повтарям, да бъде оневинен. Затова казах, чуждата вина не е наша невинност. Ние трябвало да се погрижим, а за тях той ще рече, прости им, те не знаят какво вършат. Затова ще имате възкресение. Затова ще имате смирение. Затова ще трябва да се научите на планетно служение, което аз и той сме едно. Следователно, чуждата вина не е моя невинност. Тя не е невинност на Отца, но пътят, който е дал Отца, го е съпроводил с еволюция. А изходената еволюция изгражда отговорен живот. Тогава идва планетното служение, на което вие давате основание да се жертвате в идеята на съсътворението. По този начин тогава разпятието между дух и материя не е личностно. Жертвата на Христос в идеята да даде да го разпнат не е личностен кураж. Напротив, това е
Двобой между дух и материя. Между ония Адам, който се раздели. Между разделата между духът и материята още тогава от умът и астралът, от причинността и божественност. Така вие може да мотивирате своето поведение за разпятие. За това Пилат. Изразът на правната доктрина на земното кълбо ще каже: ете хомо! Ето човек. Аз не намирам вина. И знаете ли какво съм помислил върху тези правни, че всички правни доктрини под една или друга формула мотивират своята борба за защита на човека, докато верските доктрини не обсебват с грях. Знаете ли какво се оказа? Че човекът в социалното си мислене е по-достоен, отколкото човекът в божественото си управление. Те ми сложиха грях. И ако трябва да бъде мотивирана истината, е наистина, че един Пилат каза: аз не намирам грях, екце хомо. Но ако вие пипете един папа, той ще каже, че човекът е грешник. Как няма да извеждате себе си в служение? Когато имате тази теза на културата, защото пък от своя страна социологията унищожи човечеството с едно класово разслоение и младен ефект. Имате един класов човек с отнето себе. Отнетото себе, как искате да прави дела. Затова учението път на мъдростта го поднесе. Служение без себе си. Когато вашата цялост на удохотворена божественост ви позволява да изнесете своята духовна мощ в приносът на това, което казахме под еволюция живот. Тогава чак може да разберете и разпятието, и жертвата. Другото е угода на социалните тенденции. Другото е верското обсебване. Служение без себе си. И тогава вие в преходността на боговете, защото така е било, я да се върне някой от вас в тотемът Бог, дъб. Какво бихте искали от него и какво той би ви дал? Да не говоря за Бог животно, да не говоря за митологичните и така нататък същества. Къде е себето? Да, ще кажем, еволюцията изгражда. Да, точно това прави. Еволюцията е творческата ръка на казаното да бъде светлина. Иди и се обработвай. В този смисъл вече ние можем да търсим защо чак сега се роди идеята в няколко парламента, най-вече най-напред в Америка, сега вече прочетах и в някои други държави, и Европейската общност иска да гласува премахването на
доктрината на креацията. А това е, че погледът им е достатъчно ограничен да поприемат пак само еволюцията на Дарвин, макар че учените я оспорват и то по същина, което не е далеч от голямата истина, защото не е нужно непременно да имаш маймуна, за да направиш човек. Тя е била нужда да изгражда материя, в която има будност. Но не е и човек. Тогава ще загуби най-голямата същност – подобие и образ. А щом доктрината на творчеството, на сътворението ви казва, че го сътворявам по своя образ и подобие, тогава що трябва да се страхуваме, че образът е човешки и защо аз трябва да бъда смутен, когато казвам, че планетните богове са лоши човеци. Това е най-добрият мотив даже. А това, че еволюцията има свои криволичини, това е безспорно. И то защо? За да може това, което е подготвила материята, в нейния ниш стадий на това, което не е сътворено, а произведено. След сътворението, произведената материя да получи правилно понасене на сътворения човек. Сътворения човек трябва да коригира материята си, която е произведена. Тази тайна, когато се знае, ние можем да приемем несъвършенството и за това известни окултни учения дават иерархията на центровете, а ние ми дадахме иерархия на духовните вълни. Когато искате да освободите себе си в служение без себе си, вие имате най-голямата тайна – иерархия на духовните вълни. Тя можеше да го направи само учението на мъдростта, за което ви казах. Адам и Ева, които още нямат карма, които нямаха и път на връх, трябваше да получат тласъкът за знание. И кой ги подмами? Причинният свят, т.е. змията. Духовната змия, кундалини, тази идея да направите служение без себе си е най-голямата ви бъдност, е най-голямата ви потреба, за да може и този човек, когото наказаха, Пилат да бъде извинен. Фактически Пилат е комбинативният образ на това, което земята иска да съди небето. Това земята да съди небето. Пилат да съди Христос. Но той има оправдание, че съди Исус. Но жената у него, собствената му жена, не образа, образът жена. Потребата не прави нищо лошо на този човек. Вижте още кога е родена идеята. Няма зло, има еволюирало добро. Ражда го жената на Пилат. Няма никакво, не му прави никакво зло. И как ние тогава в обща социология на бъднината да ни кажем, няма зло, има не еволюирало добро. Къде спяха хората? На ложите, на илюзията, да се удовлетворят
остатъкът от една нееволюирана материя. Нееволюираната материя. Затова казвам, че човекът е Бог в развитие. И той е в дързост да изведе себе си, да направи служение без себе си. Служение без себе си. Ако не се научите да направите служение без себе си, вие само ще повтаряте мисълта, че сме събожници. А събожникът е друго нещо. И за това коригирах и молитвата, но още не са пък написали събожественика, защото още повтаряте и любовта. Аз не знае дали е проблем на мързал или проблем на отговорност, но направете го. Моя призив, скъпи деца, наделя към вас. В днешната лекция е наистина, както съм е заглавил, тя е предизвикателство. Вие не можете да ходите без предизвикателство. Децата на деня сам по себе си са вече предизвикателство. Първото предизвикателство е в тях самите. И тогава, когато можете да отделите от себе си жертвата да родите Ева, а Ева и Адам в цялост да станат, т.е. учението Бог на мъдростта в неговата същност като служение, да станат път на поколението, път на мъдростта. Това е една от най-големите, бих казал, възможности да се прави предизвикателство. Предизвикателство, което е необходимостта ви. Учение, път на мъдростта. Не чакайте плодът да падне сам. Не чакайте да ви илюзира някой. Достатъчно знание получихте, така че пътят на човека е една божествена даденост. А най-голямата ми подслонност в жертвата на своето служение е това, че сам Месият може да прави мисия. Че само образът на човека, който е живял човечеството, както го направи Христос, както услуги са направили всички мирови учители, да покажат как се осъществява, как се живее Бог и как се служи на Бога. Този ви принос е вашия дълг. Пожелавам ви себе осъществяване с преценка на отговорност там, където отивате, и с преценка на поносимост, но никога с извращение и улесняване да давате учението път на мъдростта. Единственото съображение е отговорността в пътя на служението, защото той е искало жертвата, служение без себе си. Направете го. Направете го.
мога да ви кажа, добър час в служение без себе си. Както в националните, така и в децата на деня. Благословен път. Благодаря за вашата любов. Благодаря за вашето присъствие. Попита ми една жена, която ми каза, няма да мога да дойда, защото казах, че никога не съм бил студител, за да отчета загубите, които няма как да получи. Така че благодаря ви, че не сте спрени от нищо да бъдете тук. Служение без път. Дай себе си с пътя на учението на мъдростта. Разбира се, темата има много още тайни, но Христос го беше казал, не мога всичко да кажа. Благодаря ви. Сега ще имате какво почивка ли? Благодаря ви от сърце.